Градка с... Не знам какви са тия същества, но... Да. Ето. Ако искате да видите как се казва играта, да, ако можахте да видите. Сега да видим това птице. Искам да ще се сбере тук. Добре. Не може ли да летим? Много яко. Дали може да ме атакува? Че сега ще хване? О, не можах. Чак се опъхне. Ево така. Пип. Сигурно. О, не искам да ме атакуваш. Извинявай. Окей, чак. What? Аз дали може да... Навътре дали може да... What? Как така, бе? Добре.